Повдигане на палеца от коригирана позиция. Поставяме ластиха върху палците, след което разтваряме внимателно краката в страни. Постигаме коригирана позиция на палеца, след което правим 10 повторения с десен палец. И 10 повторения с ляв палец. Бавно, умерено темпо повдигаме, задържаме няколко секунди. Отпускаме ластик. Упражнението се изпълнява от стоеж. Поставяме ластика върху пръстите. Разтваряме леко краката в страни, за да постигнем коригираната позиция. И от тази коригирана позиция се повдигаме 10 пъти на пръсти. Задържаме няколко секунди. Поддържаме коригираната позиция на палеца. Събираме краката и отпускаме ластика. Динамична изометрия за абдуктора на палец. Поставяме ластиха върху палеца. Повдигаме крака. Поддържаме палеца настрани колкото е възможно повече в абдукция и леко придърпваме с ластика, като поддържаме тази позиция. Като го дръпнем ластика, задържаме за 2-3 секунди. Отпускаме. Изтегляме, поддържаме, отпускаме. Изтегляме, поддържаме, отпускаме. 10 повторения. Отпускаме палеца и ластика. Ритници. Упражнението се изпълнява от стоеж. Поставяме ластика върху палците, след което от коригирана позиция държим единият крак стабилен на земята, а с другият изпълняваме ритник в страни. Движението е късо. Първоначално стъпваме. С това упражнение тренираме и равновесието. Постепенно се тренираме и опитваме да не стъпваме. Изпълняваме 10 повторения за единия крак и 10 повторения за другият крак. Пивот или завъртане около пета. Поставяме ластика върху палците и завъртаме около петата единият крак. Десет повторения. И с другият крак още 10 повторения.